Здравейте отново. ДПС на Ахмед Доган съобщи, че на Централно оперативно бюро партията изключва Делян Пеевски и още 8 членове на партията. От ДПС Пеевски за сега нямаме реакция, но търсим всички засегнати страни. Гост в нашето студио сега е Росица Матева, говорител на Централната избирателна комисия. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, здравейте. Какво решихте на заседанието днес? Приехме доста решения, така е винаги, когато имаме насрочени избори. Веднага след като пристигна указа за насрочване на изборите в Централната избирателна комисия, приехме решението, с което одобрихме хронограмата за тези избори, приехме решение, с което одобрихме първия пакет от изборните книжа, които следва да бъдат използвани при подготовка на партиите. А кои са важните дати в тази хронограма, които трябва да знаят и партиите, и ние? Много са важните дати, но само за да продължа, приехме решението за регистрация на партиите и коалициите в Централната избирателна комисия, както и решенията как трябва да изглеждат подписките от избиратели. Части от изборните книжа са образците, които трябва да попълват партиите и коалициите, за да бъдат регистрирани за участие в ЦИК. Централната избирателна комисия взе решение, че ще започне да приема документи за регистрация на партии и коалиции за участие в изборите за Народно събрание на 2 септември. Тъй като имаме избори на 20 октомври за кметове на кметства на общини и на райони, но там ще започнем да приемаме документи за новите избори на 29 август, а за частичните в процеса на приемане на документите за новите избори и за Народно събрание. Току-що пристигна и реакцията от ДПС на Пеевски с новината, с която започнахме по-рано, с това, че от ДПС на Доган на Централното бюро е изключило Пеевски и още 8 членове на партията. Сега ще чуем реакцията в нашия ефир. А именно Пеевски коментира, видях, че е имало сбирка на отцепници от ДПС, които са изключени от парламентарната група, след като се опитаха да откранат марката ДПС, загубиха и партийното си качество. Това противоусловно действие показва хора, които живеят в паралелния свят на приказките от сараите. Тези хора трябва да разберат едно, това е европейска България и в нея се случва и в нея всичко се случва по закон. Край на цитата, край и на съобщението подписано от ДПС Пресцентър. Вашето участие в нашето студио се случва в един такъв горещ политически ден и клетвата на служебния кабинет и това, което се случва в ДПС. Но то всъщност е интересно, защото от тук нататък има ли някакви неизвестни как ще става точно регистрацията, например, на ДПС? Както казах, ние днес приехме решението, с което сме определили условията и реда за регистрация на партиите и коалиции от партии, ако бъдат създадени такива, в Централната избирателна комисия за предстоящите избори. Там са изброени и документите, които трябва да представи всяка партия или коалиция, за да бъде регистрирана в ЦИК. На 2 септември започва приемането на документите. Когато постъпят документи, те се разглеждат от Централната избирателна комисия и ако всички представени документи са на лице, се взема решение за регистрация. Това е регистърно производство, така че ние просто проверяваме съответствието на документите с изискванията на изборния кодекс. Тук все още не знаем какво се случва в ДПС. Няма и да коментирам аз като говорител на ЦИК. Въпрос е ако използваме до този момент каквото знаехме за тази партия, че има двама председатели, кой ще спечели, този, който по-бързо ли регистрира или този, който последен? Един от документите, който се представя в Централната избирателна комисия за регистрация на партия за участие в избори, е удостоверение за актуално състояние, издадено от Софийски градски съд не по-рано от днешна дата, датата на указа за насрочване на изборите. Така че, в зависимост от това какво съдържа като информация това удостоверение и останалите документи, Централната избирателна комисия ще вземе своето решение. Добре, след толкова много избори един след друг, има ли нещо, което да ви изненада, нещо, което да ви притесня в организацията? Не бих казала, че има кой знае какви изненади и притеснения. Разбира се, Централната избирателна комисия след толкова наистина организирани избори в последните години приема своите решения, вземайки, подобрявайки своята работа във връзка с неща, които са се случили на предходни избори. Ние винаги си отбелязваме конкретни научени уроци. Да, научени уроци или неща, които трябва да подобрим в своите решения, в организацията на работа. Така че се надяваме и сега да е така. Вие за тези поредни избори очевидно сте готови, но избирателите как да се подготвят за този пореден вот?
избирателите би трябвало да се подготвят в резултат на предизборната кампания, която ще имат политическите субекти, регистрирани за участие в изборите, защото в крайна сметка те ще избират от тези партии и коалиции, които се регистрират за участие в избори и според програмата, която те им предложат. А очаква ли се да срещнат някакви технически проблеми? Вие избегнали ли сте ги вече? Имате ли някакви така научени уроци от проблемите с машинния вод, например, като преди? Ами, винаги, както казах и преди малко, Централната избирателна комисия се стреми да подобрява своята работа. Днес взехме решението и да обявим обществена поръчка за осигуряване на машинното гласуване, така че решенията, които вземаме, са в сроковете и бързаме да ги приемем веднага, щом като това е възможно, а това беше датата на указа. По отношение на обществената поръчка, нещо по-различно спрямо предходната за предишните избори? Няма по-различно. Това е обществена поръчка за възлагане на дейности по параметризиране на машините, по инсталирането на софтуер и транспорта им до секционните избирателни комисии. И обратно, като транспорта до секционните избирателни комисии е само за страната, извън страната традиционно той се осъществява от Министерството на външните работи. Сроковете, които сте си поставили, ще бъдат ли достатъчни? И друг път съм казвала, притеснение имаме относно сроковете, които са заложени в закона за обществените поръчки. Независимо, че по изборен кодекс Централната избирателна комисия може да не спазва тези срокове, има такива заложени и в Централния регистър, където се публикуват поръчките. Всичко това се случва онлайн, но ние ги съобразяваме и ще бъдем максимално бързи при вземането на съответните решения и определянето на съответните срокове. Добре, благодарим ви за това участие в BTV новините. Всичко добро. Така се разделяме. Приятна вечер с BTV.